Местна инициативна група Гоце Делчев, Гърмен Хаджидимово с подкрепата на оперативна програма Иновации и конкурентоспособност 2014-2020 обяви прием на проектни предложения по мярка 5 технологично обновление и внедряване на стандарти в малките и средни предприятия. Целта на процедурата е с предоставената безвъзмездна финансова помощ да се спомогне за диверсификацията на местната икономика и развитието на конкурентоспособността на малките и средни предприятия на територията на МИК, чрез повишаване на производственият им капацитет и засилване на експортният им потенциал. Местна инициативна група Гоце Делчев, Гърмен Хаджидимово ще даде възможност на предприемачите от трите общини да инвестират и да се създадат добре функциониращи производства, конкурентни както на национално, така и на европейско ниво. Подаването на проектните предложения по процедурата се извършва по електронен път, чрез информационната система за управление и наблюдение на структурните инструменти на Европейския съюз България ИСУН 2020, където са публикувани и документите за кандидатстване. Информация, свързана с възможностите за кандидатстване, може да намерите и на интернет страницата на ЛИГА. За допълнителна информация относно условията за кандидатстване може да се обърнете към екипа на Сдружението, чието офис се намира на адрес град Гоце Делчев, улица Александър Стамболийски, номер 1.